Вие сте неправилно. Ти си един пръдлю. Кажи, ти си Пети, ти имаш... Ама така е, не си прав, бе, Кенто. Пети час боя. Абе, не ми такова начин, ама... Не, знам не какво си да част. кажа. Ако имате ли хабер от играта, повече. Керто! Той ти казва една пъти. Кажи ми, че си Пети в боята. Когато дам контра, ти ще слезе, имаш и нямаш да ми говориш, бе. Ма какво да има той, Като дадеш контра, значи нямаш Пети час. Пък ти имаш го Пети казваш. Кой ти казва, че нямам... Откъде ти го знаеш, че какво е с теория, контра, че няма пет Само ти имаш На теория. Филипов ще изкараш играта, е пръдлю. Пръдно да пиеш. Да пееш. Ти си пръдно. Ти ще пееш. Аз ще задължавам да говориш. Имаш, нямаш, ще ми кажеш едно безкосени, ще ми кажеш едно безкосени или едно каро. Нямам. Бива да не си в часа, ма как Аз това? ти говоря. Не. Как ще каже едно карал той, като имаш една куба? Ти не разбираш от играта, бе. Или не се ли учил Абе, това? как те всички не разбират, само ти разбират? Или един знай повече от тебе, колко обаждаш? Баба се фърчото, бъка. Как може сега само ти разбираш, всички други не разбират, само ти Как да ти разбираш? го обясня, бе, братко? Какво да е хуй да го вкара То по няма обяснение за тази глупост. За тази глупост няма обяснение. Такива безсмислици ти Има знаеш. една такава приказка, тук да е хуй да ти го карам, ама Ама да я, как бой, да ти дам? тя сама за тебе се отнася, да знаеш. Така глупост дет направи, някак да се обясни. Глупост. Абсолютна глупост. Партньорът ти вика една купа. Пак. 10 пъти. Горе. Аз. Рибата! Чай да го направя голям.